Сега ще направим така наречената медитация съединяване със своя ангел-пазител. Защо се казва съединяване с ангела-хранител? Защото при много хора, особено в днешното информационно време, когато не се замисляме за същината на нещата, когато нямаме време за себе си, се случва така, че ангел-пазител стои зад нас. Значи той се намира зад гърба ни. И особеното на светлите сили е това, че те никога без наша молба, без наше разрешение не се намесват в живота ни. И когато ние помолим, когато сме съгласни да бъдем заедно със своя ангел-пазител, тогава те наистина правят чудеса за нас. В останалото време, ако не сме разрешили, нашия ангел-пазител стои зад гърба ни, но крилата му са затворени. Той не може да ни опази, защото ние не сме му позволили това. Когато направите тази медитация, е добре да се прави поне 1 или 2 пъти в годината. Колкото по-често, толкова по-добре, разбира се, толкова по-здрава става връзката ни със светлите сили, но поне 2 пъти годишно е желателно да направим тази медитация, за да можем да изчистим блокажите, които по една или друга причина са се натрупали в нас и на физическо, и на астрално, на енергийно ниво. Защото много от нещата, преди да ги усетим на физическо ниво, те реагират в нашите тънки тела на астрален план. Изчиствайки ги там, ние пазим себе си на физическо ниво, за да няма заболявания, да няма дискомфорт, да няма неуспех, да няма нещастия. Всеки човек има свой ангел-хранител. Значи той е с нас от момента на нашето раждане. И тези хора, които нямат връзка с своя ангел-хранител, те не са обгърнати от неговата защитна и светла енергия. Те са сами и се борят с живота сами. Смисъла на ангела-хранител или на ангела-пазител, както и да го кажете, то е все правилно. Едното е църковно-славянското, другото е общоприетото, разговорното. Вие се борите сами с живота. А той, неговото присъствие е именно за такава цел. Да ни предпази, да ни помага, да ни предупреждава, да ни направлява. И ако нямаме връзка, той не може да ни пази. Не може да ни дава тази енергия, която ни е нужна, за да се реализираме в този живот. Защото всеки от нас има своя роля, всеки от нас е дошъл с определена мисия, с определено предназначение. Той за нещо е предназначен. Това не изключва неговата свободна воля, просто е важно да разберем защо сме тук. И нашия ангел-пазител ни помага по-лесно да намерим своя път, да не се лутаме, да не грешим. Представете си как вашия ангел-пазител, който стои зад гърба ви, разтваря широко крилете си встрани. А след това бавно и внимателно ви обгръща. Със своето дясно крило той ви обхваща към през дясното рамо и с лявото през лявото ви рамо. Неговите нежни крила покриват гърдите ви, покриват вашата сърдечна чакра. Това е мястото,
където пазим светлината и душата в себе си. Почувствайте как тази прегръдка ви носи спокойствие, носи ви радост, носи ви умиротворение. Дава ви безумна топлина, разбиране, приемане, подкрепа. И тази топлина се разпространява и в гърдите, и в гърба ви. Насладете се на този момент. Почувствайте действително как изведнъж живота ви става по-светъл. Вие ставате по-добър човек. Усетете колко ви е хубаво, когато той ви прегръща и ви дава това чувство на доброта и на любов. Сега ангела, обгръщайки ви здраво, бавно се отделя от земята. Той ви държи много здраво. Много здраво ви е прегърнал и вие заедно започвате да се издигате във височина. В този момент, в който се откъсвате от земята, вие прощавате всички обиди, които са ви нанесени. Волно или неволно. Тези, за които си спомняте, и тези, за които не знаете. Както и прощавате на всички, които по някакъв начин са ви обидели и са ви причинили болка. Вие казвате за себе си: прощавам ви, каквото и да се е случило. То е минало. Ако изпитвате болка, защото вие самите сте обидели някого, можете да кажете: простете ми всички, които съм обидила, волно или неволно. Тоест, когато се сещате за хората, които са ви наранили, вие казвате: прощавам ви. А за тези, които може би вие сте наранили, прости ми. Кажете го спокойно: прости ми. Пусни ме и нека тази връзка, тази болка повече не съществува между нас. Почувствайте как се откъсвате от земята и летите все по-надалече и по-надалече. Вас нищо повече не ви задържа. Вие летите все по-високо и по-високо. И виждате пред себе си невероятно красива светлина. Ярка светлина. Чувствате как от тази светлина излиза много силна топлина. Силна енергия.
Вие сте претеглени от тази светлина и от тази топлина. Вашият ангел ви носи. На вас ви е леко, спокойно. Хубаво ви е. Никакви обиди, никакви негативни неща не ви задържат обратно. Сега вие сте само вие и вашият ангел-пазител. И тази светлина. Почувствайте силната топлина, която излиза от тази светлина. Топлина, която ви зарежда с положителна енергия, с радост и любов. Вие сте радостни и отпуснати. Усмихнете се. Усмихнете се с най-искрената си и радостна усмивка. Почувствайте как вашия ангел също се усмихва и ви окръща своята невероятна любов. Дайте воля на емоциите си. Почувствайте тази радост, тази необятна любов, тази топлина. Сега ви напълно сте се съединили с енергията на добротата, любовта, със своя ангел-пазител, с космическата любов. Почувствайте приятна топлина в областта на сърцето и в областта на корема си. И после бавно, държани здраво от своя ангел-хранител, вие се връщате обратно на земята. Вие заедно се спускате надолу. Без да отваряте очи, погледнете с вътрешното си зрение своите ръце. В ръцете си имате дар. Дали са ви подарък. Това е нещото, което вие можете да дадете на всички хора. Любов и доброта. Почувствайте колко сте силни. Колко положителна енергия сте изпълнени. Сега, докосвайки се до всеки човек, вие ще му предавате от тези невероятни емоции на добрина, топлота, радост и любов. Почувствайте го. Потопете се в това невероятно усещане на лекота от всички грижи, тревоги, обиди, недостатъчна самооценка от всичко. Всичко, което ви е спъвало и теглило назад. Сега вие сте заедно със своя ангел-хранител. Сега вие знаете, че на всяка стъпка има кой да ви пази. Всеки от нас има своя сакрална, вълшебна фраза, която му помага във всяка една ситуация да бъде защитен, да умее и сам да се опази, да потърси и съдействието на своя ангел-пазител.
за всеки от вас по-отделно при лична среща ние ще намерим тази фраза, която е лично ваша и която може да използвате във всеки един момент. А сега постойте още малко с затворени очи и се насладете на това невероятно усещане. Вие сте изпълнени с космическата светлина и любов. Вие сте едно цяло със своя ангел-пазител и можете във всеки един момент да се обръщате към него за помощ и съдействие. За тези от вас, които искат да научат и узнаят повече, има специална книга "Нашите ангели-пазители", в които има дадени готови формули, готови обращения за всяка една ситуация, в която попадаме. Ние ще знаем към кой ангел да се обърнем, към кой архангел, защото архангелите са водачите на нашите ангели-пазители. Те са най-силните небесни същества след Бог. За да можем бързо и с успех за себе си да решим всяка една ситуация. Дори когато се е случило нещастие и загубили сме близък човек, ние ще можем да намалим болката, своята и на хората около себе си. Ще можем да приемем това събитие, така както е правилно. Ще помогнем на тази душа да се издигне до светлината, а няма да я задържаме тук, в земното пространство, чрез своите съжаления, чрез своите претенции, чрез своето негодование понякога, защото дори това се случва. Хората да не искат да пуснат своите починали близки. Така че за тези от вас, които биха искали да узнаят повече, биха искали да получат своя ангелски наръчник, както го наричаме, чрез сайта призванието.com могат да направят своята заявка и да получат тази книга. Пожелавам на всички връзката между вас и светлите сили да става все по-здрава. Във всяка една ситуация да се чувствате уверени, силни, подкрепени. Да знаете, че сте на правилния път. Светлите сили винаги ще ви помогнат в тази посока. Стига, разбира се, вие да го пожелаете, да го поискате с чисто сърце и ще ви бъде дадено. С вас беше Таня Катева. До скоро! Очакваме ви на нашия сайт призванието.com.